Елка, ела да ти покажа нещо. Ми един заек, дето мисли, може ли да си го размениме с един мечопух от твоите, защото аз нямам мечопух. Покажи го. Ето го. Видях я, Иване, много хубаво. Мамо, вземи зайчето и дай на Гети меченце. А какво искаш? Кое ти е по-ценно? Не, тя не ми... Виж, не. Ела, Остави, ела да ви остави, снимат, остави. ела. Тя категорично Ела те ви отказва. ела да ви снимат. Аз ти дам мечкен. Ела, ти от мен страхуваш ли? От Гети ти е, мамо, една зелената шапка цветеница. Дето отдавна не ти става на главата. Сети се, и това едно малко гъбичка такова, дето свири. Сети се. Не. Е, тия джуджицата малките. Тя вече е много голяма. Не се се. Отиди до Гети да ги снима, дай да ги снимат. Тя винаги готова. Отпусни се сега, го шлепите. Гледай, мамо, към апарата и се усмихни. Сега е видео снимат, така че може и нещо да правиш. Да потанцуваш. Я покажи мечопух на снимка. Няма нито един мечопух. Съм много тъжна, честно. Чакай да ви снимам.